О, изтърждах, братле. Виж, още малко и пак ще се напия. То Джаро вече така ми липсва, че ми се привиждаше го в големите уши. Имаме, брат. Сигурно от материала. Край на почивката, Потапи. Няма такъв филм, Русене. Вик за помощ. Какво е това? Как да няма, брат? Не си го гледал. За какво се разправя? Разправя се за една майка и за една дъщеря. И за тяхната внучка. Майка, дъщеря и нейната внучка. Кажи честно. Тук в това, брат. Дай нова буква. А. Стоп! Б. Бургаски вечери. Бургаски вечери е песен, Топан. Не е филм. Ти тъпата игра, брат. Няма да игра повече.